Познаш ви? Познах. И снимай. Качихме му села. Доста е яко. Да. Трябваше надолу да дадеш малко. Чакай малко. Добре. Как залита? Какво? Снимай горе. Да, той свое положение. Може ли да посветим видеото него? Там също тя. Holy fuck. Колко е? От другата. Само не се облягай на мен, защото не е такова. Окей. Ето тук показва колко е високо. Още ли снимаш? Да. Свърши видео скоро. Е, Кажи чао. аре го. Чакай малко. Му свърши нагоре. Тегнеш нагоре. Окей, аре, изключвам. Не, трябва си. Трябва, аре ние да влезнем. Добре. Аре, Чао. чао.